Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. Радвам се, че можем да бъдем заедно, макар и само за 40 минути. Това време е достатъчно да се докоснем до фолклорното изкуство, да усетим неговата сила и магия, да се потопим заедно в нея. Това ви предлагам сега. Вижте какво сме подбрали за днешната ни среща. Как ще изглежда тя, събрана в една минута. Понапил ми се Илия. С тази песен ще стартираме днес. Изпълнява групата за изворен фолклор към Народно читалище Иван Вазов, град Хисаря. След нея очаквайте и тръгнала е мома Станка. Пеят Мария Кенарова и Гела Пейчева от същия град. С шопски танц ще ни зарадва танцов състав Каламица от село Цалапица, община Родопи. Днес ще чуем и избрани моменти от вокално-инструментален спектакъл «Фолклорна магия» в изпълнение на фолклорен ансамбъл «Гадулица», град Казанлък. За днес имаме предвидено време и за песента «За Люби Георги Еленка» от репертуара на фолклорна група «Орфей», град Чирпан. Ръченица представя танцов състав за изворен фолклор в село Българско Сливово, община Свищов. Съвсем накрая на предаването ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията «Песен на месец юни». Започваме сега с 2 песни на фолклорната група, която работи към читалище Иван Вазов в град Хисаря. Тодор Добрев е ръководител на формацията. Вижте как се представи тя на сцената на световния шампионат по фолклор World Folk. Какъв е репертуара на състава, специфичното на песните, които вие изпълнявате? Основно са тракийски песни, но имаме и от шопско, северняшко, доброджанския район, но повечето наблягаме на тракийското. С каква нагласа дойдохте на този световен шампионат? Ами, за нас нагласата е да се представим колкото може по-добре.
и все по-добре да постигне по-големи успехи, защото сме нова група с малък стаж, една година и нещо, правим 2-3 месеца. И се радвам за напред, че се представим още по-добре. Защо според вас е важно всеки народ да пази своя фолклор? Ами, това е хубаво да са фолклора, специално нашето, българското, което е се признато в целия свят, че ние сме фолклора най-разнообразен от всички области имаме и най-разнообразни ритми имаме в тези песни, където в другите страни това много рядко се намира. Ние сме известни в различните ритми. А важно ли е за оцеляването и съхраняването на нацията? Ами за младото поколение е важно да се поддържа фолклора, защото така показваме, че сме българи и се открояваме от другите страни с нашата идентичност. След представянето на участниците от Хисаря на сцената в Обзор по време на световния шампионат по фолклор, е време да разберем колко са добри пред публика и участниците от пловдивското село Цалапица. Сменяме мястото, отиваме в Китен, сменяме и музикалния форум от световния шампионат. Сега ще гледате кадри от Черноморския събор. Thank you.
кинтелкийски традиционни станаха не само участията ви в Черноморски събор Еврофолк, но и победите. Отново победители, честито! Благодарим! Разкажете ни за този състав, каква е неговата история, да припомним на зрителите. Ами съставът е подновен преди вече 6 години и сега имаме още едно ново поколение, което идва вече в състава. Абсолютно обновен, нали, както казвам, изцяло с нови хора, нови лица, с вече обработен фулклор, изцяло се занимаваме с обработен фулклор, нали, всички области на България, всички етнографски области. Този път какво представихте на тази сцена? Представихме два тракийски танца, които са си от нашата област и завършихме с шопски, а преди него музикантите от състава изсвириха една тракийска ръченица. Костюмите, как се справяте с костюмите? Откъде ги вземате? Собствени ли? Много наболял въпрос. Костюмите благодарим на една жена, която е танцорка, и една друга жена, която ни помагат и ни шият. И двата костюма, които са женските днес, са шити от тях двете. Мъжкият костюм е с фирма, която е справила, на която се е справила, нали, с ушиването. Такъв голям състав сигурно се нуждае от подкрепа и на хора, и на институции. За вас кой се грижи? За нас се грижат всички хора, които искат да помогнат, всички спонсори, който иска, е добре дошъл. Какво е този състав за цяла пица? Ами, може би една емблема вече, тъй като където и да отидем, не знаят хората и знаят откъде сме. Така че една емблема за селото и мисля, че е нещо, което всеки един се гордее. Сериозно работите, очаквахте ли тази награда? Не може да не попитам. В интерес на истината тази година не очаквах, но приятно съм изненадан. В следващите минути ще се радваме на невероятното майсторство на ансамбъл Гадулица от Казанлък. Това е състава, който спечели титлата национален шампион по фолклор. Те се представиха с пиесата «Фолклорна магия». С нея спечелиха златен медал и номинация за голямата награда, а по-късно и голямата награда на шампионата.
изключителна изненада на тази годишното издание на националния шампионат. Доведохте прекрасен състав, господин Гайдаров. Благодарим ви сърдечно. Хайде, представете ги сега. Ами, това са музикантите и певците от фолклорен ансамбъл Гадулица към Народно читалище Възродена искра 2000 в град Казанлък. Всички са музиканти и певици, наши приятели, с които се събираме, за да свирим и да си доставяме удоволствие от свиренето и от песните. Това, че спечелихме награда, за мен наистина, наистина голяма изненада и голямо признание, защото в крайна сметка ни положихме немалко труд и съм щастлив за това. Репертуара? Репертуара е изцяло репертуар на наши колеги. Репертуара е класически също и на Филип Кутев, на големи наши музиканти, на Стефан Мутафчиев. Щастлив съм, че имам възможност да работя с такива отговорни хора от ансамбъл Гадулица и за да завоюваме нови успехи. Това е нашия втори златен Орфей, за което аз съм много щастлив и доволен от това постигнатото. Thank you.
Залюби Георги Еленка. С тази песен ще продължим в следващите минути. Тя е в изпълнение на формация Орфей от град Чирпан. Какво ще е днешната ни среща, ако в нея няма ръченица? Предлагам ви и вие да потропате заедно с състава, който ще гледаме в следващите минути. Втори, 12 юли 2015 година.
Седми европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници: изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини: едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Е, приятели, остана време само да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Вижте ги и изберете тази, която ви харесва най-много. Събрали са се, събрали всички Георгиови другари, всички Георгиови другари. Стой не дано на порти не слезеш, дано ти глас.
мамори, скочи и си гроздънка, мамори, изплаши. Падаче окна, мамори, скочи и си гроздънка, мамори, изплаши. Очакваме вашите гласове. Може да ни пишете на адрес град Велико Търново. Пощенският код на старата столица е 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк и останалото, което трябва да напишете. Другият начин е като позвоните на телефон 062 62 34 64. Още един вариант има за гласуване. То е като ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Пожелавам ви слънце и приятни емоции.